Здравейте! Представям ви софтуера за общопрактикуващи лекари BetaGP R2. Този четвърти урок искам да ви покажа как да направите отчетите си към касата, как да направите някои проверки преди това и да експортирате данните в PIS. За да направите това, трябва да влезете в менюто Отчети, да зададете периода, за който искате да направите експорт, в случая това от 1 август до 31 август, и да стартирате изчисляването на спецификацията, например като първа точка. Това става, както виждате тук вляво има няколко менюта, най-горното е заплащана дейност. За български граждани това е спецификацията. Достатъчно е да натиснете този бутон, за да се визуализират бройките от капитацията и направените за периода профилактични прегледи. Това е за ваша информация, като тези бройки в капитацията е добре преди това да сте си пуснали проверката на здравния статус, за да могат да са реални здравно осигурените пациенти, които са във вашата листа, като бройки в тази част на отчета. Ако искате да видите някоя от цифрите как се формира, достатъчно е да натиснете съответния ред, в случая примерно детско здравеопазване, и в долната част на екрана в тази таблица ще се покажат всички прегледи, които формират този ред от спецификацията. Ако искате да я отпечатате, можете да го направите с този бутон, а ако искате директно да се отчетете в касата, можете да натиснете този бутон Експорт във формата на облак с стрелка нагоре. Ако аз сега го натисна, софтуерът ще започне да формира XML файла, който се подава в касата, след което е хубаво да сте си сложили електронния подпис, за да можете да експортирате отчета. Изчакваме да завърши съставянето на файла. Това е XML файла за амбулаторните прегледи за съответния месец. След като неговото съставяне завърши, ще ви изкара надпис, с който ще ви уведоми за това. Така. След което ще ви попита дали искате да направите експорт към PIS. Това означава този файл да се подпише с вашия електронен подпис, ето така, посочвате го. Виждате PIN. Още един път. И файла е подаден в касата. Това е всичко, което трябва да направите, за да отчетете амбулаторните си листи, т.е. дейността. За да направите експорт в касата на профилактиката, ако искате, разбира се, първо може да я заредите на екран, за да го гледате. Както виждате, тук в тези данни не всички резултати от МДД са попълнени. Естествено, ви е хубаво първо да си огледате данните. Ако нямате конкретни резултати пуснати в този месец или сте използвали стари такива, трябва съответно да ги нанесете, за да може ето тук отпред първата колона да има отметка, което означава, че картата е завършена. След като се визуализират данните, ако сте решили, че всичко е наред, можете пак от този бутон за експорт да натиснете. Файла с профилактични карти се съставя, след което, като потвърдите експорта към PIS, отново трябва да посочите подпис и те ще се експортират дори без PIN, защото вече един път сте го въвели отново в касата.
т.е. този файл също в момента се намира в PIS и чака проверка. Третия XML файл, който обикновено се съставя, ако има нови пациенти, записани през месеца. Отново с този бутон можем да ги визуализираме, за да ги огледаме и отново с бутона за експорт да съставим файла. След което, ако потвърдим предаването в PIS, посочим подпис, въведем PIN. Не, в случая PIN не е необходим, тъй като вече сме го въвели. Експортът е завършен. Това означава, че трите файла за дейността, за профилактиката и за новозаписаните пациенти вече са в PIS и чакат проверка. Можете, разбира се, да ги проверите, като влезете в системата, съответно с електронния подпис. Останаха два файла за потребителската такса, които отново тук ще пусна, за да се състави отчета за потребителската такса. Тук има два бутона, един от които съставя описа на касовите бонове, а другия съставя файла за отчета за потребителската такса. Ако натисна първия и посоча PDF принтер от списъка на принтерите, трябва да му дам някакво име. В случая това беше опис на касовите бонове за август 2020. Обърнете внимание, в програмата данните за експорт обикновено са в папката Documents, BetaGPR2 Data, експорт и тук има една папка, която, ето е тази папка, в която се експортират всички файлове, които програмата прави за отчети. Като за всеки месец има отделна папка. Ето в случая, понеже правим отчет за 2008, тук първия PDF файл, който ще сложим, се нарича, момент само на латиница е по-добре да се кръщават файловете, и го записваме. След което можем да направим същата операция с потребителската такса, като ние може да я кръстим отчет. Така. Сега, ако искаме да подпишем тези два PDF файла преди предаването им в PIS, трябва да влезем в менюто на НЗОК PIS, да посочим PDF отчети и да заредим примерно първия файл с описа на касовите бонове. Ето ги. След което, за да подпишем, трябва да натиснем бутона вдясно подписване на PDF файл. Ще ни поиска подпис. Посочваме си подписа. Понеже вече сме използвали пина, софтуера помни, като на последната страница се слага щампата с подписа. Така файла, който току-що сме подписали, е записан и се намира в същата директория, която преди малко показах за отчетите. По същия начин можем да направим другия файл, който беше отчет. Ето този. Като искам да ви обърна преди това, че подписания файл е с Signet, завършва на Signet преди .pdf. Това означава, че този файл Signet, който е подписания, трябва да се предаде в касата. Ето този Signet. Така, аз зареждам неподписан файл. Ето го. И искам също да му сложа щампата за подпис. Посочвам подписа. Ето, отдолу имам подпис. Така тези два файла, ето го, неподписан, подписан, неподписан, подписан. Това означава, че вие в каста трябва да подадете подписаните файлове, които са Signet. Това става от съответната страница на сайта на PIS, както сте го правили до сега всеки месец. Няма нужда да използвате Acrobat, програмата ви ги подписва в момента, без да имате нужда от този софтуер. Какво друго може да направите в този екран, освен подаването на отчетите, което вече мисля, че завършихме? Можете да си пуснете различни проверки. Например, ако искате да си направите проверка на файловете, съставените преди да ги изпратите, разбира се, в касата, можете да чукнете тук. Примерно нови пациенти или основна дейност, те ще се визуализират, а ако натиснете този бутон тест тук,
ще се валидират спрямо правилата на Касата за формиране на този файл. Така да речем. Съответно за новите пациенти аналогично, за профилактиката аналогично. Другото, което може да направите, в това меню проверки има няколко вида проверки, които можете да пуснете преди да съставите отчетите. Например, можем да погледнем дали имаме прегледи на неосигурени пациенти и то такива, които се заплащат. Която е от проверките да маркирате, тя тръгва да се проверява и ако има такива, ето в случая има 3 пациенти, които са неосигурени в рамките на този месец. Освен това, има и други, разбира се, можете да ги разгледате и да ги пробвате, преди да си направите отчетите. Както казах, преди да пуснете основния отчет, е хубаво да си пуснете проверката на здравния статус, за да могат числата на капитациите да са реални, тъй като Касата така или иначе заплаща само здравно осигурените пациенти към момента на отчета. Тук има още 2 минута за чуждестранни граждани. Ако имате, съответно ще ви се направи такава спецификация, но тя де-факто не се подава по никакъв начин като файл. Това е само за ваша информация. Имунизациите по същия начин можете да ги видите, но те също не се подават като отчет. Достатъчно е само да ги визуализирате на екрана, за да се ориентирате в бройката. И с това приключвам представянето на отчитането на дейността в Здравна каса и ПИС. Повече информация и видеа може да намерите на сайта betagp.com.